Здравейте, малки глупави хора! Днес разкрихме, че Пепо Бета, този, който не всички толкова много му вярват, дори и аз, се оказа мошеник. И се оказа, че явно е точно така, както го бях казал, че всъщност е измислено лице на Колев. TPS сайт. Ето сега ви давам нагледно. Вчера бях, не до вчера, днеска бях приятел с него. Вижте какво се случва. След моето съобщение, което ще ви покажа след малко също. Пепо Бета. Съжалявам това от Пепо Бета. Така, сега ще ви покажа следната снимка, която направих и която пуснах пост днеска в 1:53, сега е 5:05. Ето ви го, това, което ви е написал, сега ще го напусна от другия ми един акаунт, който имам също, точно заради такива измамници. Ето го, сами виждате как хората е написано. Гледайте сега следното нещо. Имаше надолу още други коментари, имаше над 10 лайка, които ми бяха харесвали това мое предизвикателство, което последствие Колев, глупака Колев, много тъп. Така, сега ще ви покажа другия ми акаунт, чрез който ще видите, че всъщност няма нищо от това, което е написано. Де факто, някой не му е харесал какво съм написал, съответно и хората, които са го написали. Или иначе не казано, по-добре да изгубиш 10 регистрации на разни, които не вярват в него, отколкото да изгубиш над 30 000 абоната на Колев TPS. Така, ето сега пишеме Пепо Бета и хоп, какво се случва? Пепо Бета, ето го същото нещо. Сега само ще видя докъде беше. Да ви го покажа едно към едно, горе-долу мисля, че е така нещо. Така, ето ги. Първи 50%. Ето, прави. Което прави 50% един дрън. Ето ви го същото, да не кажа някой, че манипулирам. Ето го. Прави 50 цента един 0 дър. Така, давайте мачовете за днес. Така, давайте мачовете. Къде си давайте мачовете? Ето ги. Давайте мачовете. И всичко оттам нататък леш. Нема никой. Никой. Между другото, чакайте сега ще видим. Само че не в този акаунт, а в другия акаунт. Моя си акаунт, където трябва да имам съобщения на хора, които са ми го лайкнали, доколкото се сещам сега в момента. Така, чакай сега ще видим. Абе, бе, 15 000 с камерата, които издирвам. Само че дали не, виж, то не ми излиза. Когато ми е шитнал, не ми излиза. Значи излизаха ми над 10 човека, да видях, които ми бяха лайкнали. Така, както и да е, няма го. Това е. Значи смятам, че това е абсолютно достатъчно да ви убеда, че БЛП-та, мета, фета, фетамини, къвто и ще да е измамник. Съжалявам много, мисля го наистина, защитава го много, обаче вързах двата края. А именно, понеже един потребител спомена за 1094 като SMS, че е същата група, която е на Колев TPS. Проверих в интернет, стана ясно, че всъщност е от mobil.bg или там нещо си беше. Както и да е, в крайна сметка няма значение. Но предложих му следното нещо, което той го изтрил, разбира се. Ето го. Предложих му да си направи снимка с него, понеже нали дава винаги, че онзи пич там горе, ето този, къде беше, то не ми излезе сега, че ето този, който последствие се оказа, четох от една от групите, всъщност, че това е някакъв грузинец или украинец, нещо е такова, всъщност краде негови снимки. Така, оставете, това е едно на ръка. Та помоли го да ми изпрати една снимка, днешна дата, с днешен час, че е той.
Или другия вариант е по скайпа. Най-лесно пуска камерата и го виждам дали той и си спирам с обвинение. Изтрима от приятели, изтри всичките съобщения. За какво си говорим повече? Съжалявам, пичове, ама това е една огромна манипулация. Колев, TPS, EOD, който между другото ще го докладвам където трябва.